С изключително удоволствие приветствам отново господин инженер Донев в студиото на Ретро Радио. Според вашето експертно мнение, има ли неоткрити все още неща на този свят? Да. Например, до момента още не е открит така нареченият Северен ледовит океан. Шумен. Само аз знам за него. Той се намира в близост до Северно. Той е като тръгнете нагоре през Кръговище и като стигнете където е полярния кръг, точно там, в дясно, до един... има там един тротуар. Зад тъгала, където е телефона, е и Северния ледовит океан. Ще видите, има налегали китове, има налегал морж. Стоят хора, че се чудат какво е това. Това е Северният ледовит. Много е... Който го открие първи това нещо, той самия ще се очуди колко неща се е очудил да не се разбере. И така. Разбрахме за вашата нова математика, наречената неопределена математика. Бихте ли обяснили накратко, на по-народен език, какво представлява? Това е една математика, която фактически ще преобърне с главата надолу всички понятия за числата и за тяхното структуриране и развиване. А всъщността на неопределената математика се състои в това, че числата се комбинират като това, което предхожда едно число, не е следващото, ако първото е равно на двете, които се делят на третото. Или ако имаме, да речем, числото 5, разделено на 3, то не се получава числото 8, а се вади от седмицата и се прехвърля през чертата отзад. Така че най-простият пример е 1 плюс 1, съвсем детски пример, числото в неопределената математика петицата замества майката. Майката на 555. Самите числа имат роднини. Роднините на числата се застъпват за роднините на тези, които са убити числа през историята. Тоест, ако числото 1005 е загинало при Ватерло, тогава майката, бабата на числото, полелината, там вече то получава възмездяване под формата на круши и на някакви яденето. Неопределената математика е много голяма неизследвана територия, защото в нея може, да речеме, малкото пъпчето, което се хвърля на детето, да поеме малкото на котенцето. И оттам и кашкавал, и сирене, и всичко е благодат. Довиждане. Тоест, дочуване, извинявайте.